Здравейте! Христос Воскресе! На този най-светъл за християните празник ви отново сте с предаването Християнството. Каква е надеждата, която фактът на Възкресението ни дава? Библията ни казва, че Христос победи смъртта. Не само своята лична смърт, но и на всеки един, който би повярвал в Него. Какво означава това? Каква утеха дава това обещание, когато загубим близък човек или когато се изправим пред неизбежността на смъртта? Всеки един, който вярва, искрено вярва в Исус Христос, има надежда. Християнското учение се крепи на възможно най-нелогичната вест. И коя е тя? Че някой може да възкръсне от мъртвите. В библейската вяра има рационален елемент. Това е много важно. Национална кампания по доброволно и безвъзмездно кръводаряване се проведе на 16 април в Цветница. Инициативата бе организирана от Българския червен кръст, Военно-медицинска академия и Националния център по хематология и трансфизиология със съдействието на Българската православна църква. Акцията бе под надслов "Запалете свещичка, дарете живот". За трета година се прави тази кампания на Цветница. И миналата година и по-миналата дадаха над 100 човека в София, само в София. Това е една национална кампания. В момента върви и студентска кампания за кръводаряване, която започна от 3 април и ще продължи до 18 май във всички висши учебни заведения. И така, Библията днес печели. Това е Андрей Георгиев Цонев от град Карнобат. Честито на нашия зрител от Карнобат. Тази Библия е вече ваша, ще ви изпратим веднага по пощата. Новият ни въпрос към вас е: кой пръв е видял Исус Христос след Възкресението? Очакваме да ни се обадите днес до 16 часа с верен отговор на телефон 952 15 09. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, изошли в гробек, живот народа. Великден е един от най-големите празници в християнството. Възкресението Христово ни дава надежда, че смъртта е победена и тя не е краят, а началото на нещо ново. Исус Христос принася себе си в жертва, за да освободи от смъртта всички хора. В историята има много случаи на личности, които са умирали в името на идеите си, но Божият син е единственият, който победи смъртта и възкръсна в третия ден според писанията. Събираме се в църквата и пеем "Христос възкръсна от смъртта". А вярваме ли дълбоко в сърцата си, че смъртта може да бъде победена? Вярваме ли наистина, че Христос е унищожил смъртта един път завинаги преди 2000 години? Или това са думи, които чуваме и произнасяме на празника по традиция? Защото ако смъртта се е превърнала за нас християните в начало, а не в край, то тогава наистина можем да наречем този празник празник на радостта. В студиото ни вече е Мануил Бозов, той е пастор на Трета 50-на църква в София. Като пастор, вие извършвате освен сватби и кръщения във вашата църква и погребения. Как протича едно 50-но погребение? Започваме с молитва, след това се прочита една част от Божието Слово, която е във връзка с случая. Едно от местата, на които ние се спираме, това се намира в послание към Солунците, 4 глава. Това е една част от Божието Слово, която съдържа в себе си надеждата. Надеждата, която може да бъде изявена, разкрита и поднесена на хората по един разбираем начин. Апостола съветва хората, онези, които са изгубили скъпи и близки на сърцата си, да не скърбят както останалите, които нямат надежда. Защото според думите на апостола, всеки един, който вярва, искрено вярва в Исус Христос, има надежда. А кои са останалите, които нямат надежда? Останалите са онези, които бих могъл да ги нарека
формални християни, номинални християни. Християни, които вярват в Бога само когато времето около тях е слънчево и когато образно казано им е широко около врата, но аз си мисля, че едно погребение, смъртта на близък, скъп на сърцето, любим на сърцето, е онзи момент, е онова преломно място, което всъщност разкрива доколко човек вярва в Бог. Защо? Защото, например, когато на човек общо взето всичко му е наред, е склонен да заявява уверено: да, аз вярвам в Бог, аз ходя на църква, но аз съм бил свидетел на погребения, когато такива хора рухват и казват: ако има Бог, защо направи това? Защо направи онова? Значи, бихме могли да се запитаме: чакай малко, човече, нали ти преди малко заяви и каза, че вярваш в Бог? Сега, явно, че страданието има способността да променя мисленето. Докато един, който истински, искрено вярва в Бог, не се оставя на страданието, дори това да е смъртта на някой, който обича, да го пречупи. Но аз съм бил свидетел на хора, които са загубили свои скъпи, близки, които въпреки болката и въпреки скръпта в разговор с тях, те заявяват, че те продължават да вярват и да уповават на този Бог, защото те са уверени, че Той наистина е жив и го има. Не сме очаквали. Най-малко това съм очаквала да се случи. Човек няма да е готов никога за този ден. Илинка и Нено Ненови са обикновено българско семейство. Тя е операционна сестра, а той бивш военен. Имат 4 деца, 3 дъщери и 1 син. 2 от дъщерите им вече са омъжени и са ги дарили с внуци. Ритъмът на живота им е нарушен от трагедия, която завинаги ще остави отпечатък в сърцата им. Синът им Виктор, който е на 27 години, получава мозъчен кръвоизлив и пада пред блока. С Виктор това се случи на 2 февруари в 11:45 на обяд. Звънаха на вратата и ми казаха: елате, че пред вход едно момче е паднало. Аз даже и не поставих въпроса защо точно на мене звънят. Нито ми казаха име. Излязах, пристигах и там видях, че е паднал той. Линейката пристига с закъснение. На 30-та минута лекарят констатира смърт. Когато ми се обадиха, аз мислех, че не е истина. Това не може да се е случило. Като лежеше на пътеката, дишането му беше тежко, с прекъсване и беше в безсъзнание. Не можех нищо да направя. И някак си това довежда до вменяване на вина. Не можеш да направиш нищо да спасиш. Може би Бог ме е пощадил това, да бъда свидетел на цялата, защото аз сигурно щех да викам вече към Бога. Бога, защо? Да, смъртта е край на тленното, на химическите елементи. На Менделеев, в мен. Не смятам, че смъртта е край. Смятам, че живота продължава и след това. Тялото си отива там. Значи, както каза, но душата отива, за да се представи за оня съд, който всички очакваме. Или за живот вечен, или за вечно укаяние. Това пък вярвам и в друго нещо, че човек има начин да се природи. Това е чрез децата си, да даде най-доброто от себе си. Физически край да, но духовен край не. Обикновено хората всеки оставя някаква следа при живее. Ти отиваш, защото обичаш този човек и искаш да го изпратиш във вечния му път. Отиваш с тъга, с радост. Ако си вярваш, че този отива там и се отела от земните тегови и отива вече. Да се представи. Но и с тъга, че скоро няма да го видиш, а не знаеш душата му, твоята душа къде ще отиде. Това е болка, че се разделяш с любим човек.
тези 10 дни 2 пъти се събуждам сутрин с мелодия в духа. Духът ти пее, ти спиш и се събуждаш с някаква мелодия в духа. Това викам, Боже, ти го правиш и това ми потвърждава, че детето е при тебе. С много болка, с много мъка от незнатната разлука. Всеки от нас ще те помни, Бог ще моли с думи скромни. Благо и го леко бреме, да е с Бога твоето време. Въпреки тежката загуба, семейството намира сили да се възстанови и да продължи напред. Много хора биха се запитали как. За мен тя е една много силна жена. Имаше в себе си мир. Аз се чух много скоро, след като се беше случил този трагичен инцидент. Имаше много мир в нея, в нейното сърце. Чуха да плаче, но това беше скръб в нейното сърце, защото беше загубила дете. Обаче имаше в нея напълно разумно разсъждение. Бог е твореца на живота. Исус Христос е възкръсналия Син на Бога. Заради тези две истини, онзи, който вярва в Бога, намира сили да преживее дори смъртта на близък човек. Бог дава живота и само Той знае колко дни имаме на тази земя. Затова е хубаво да се запитаме как живея днес, как ще живея утре и къде ще отида след смъртта си. Уважаеми зрители, може би ще ви се стори странно, че именно на този най-светъл християнски празник сме избрали да говорим за погребение и смърт. Но едва ли има някой, който да не е загубвал близък човек и да не е изпитвал болката и скръбта от тази раздяла. Именно днес, на този празник, избрахме да насочим вниманието си към възкресението на Исус Христос, поради което можем да имаме пълна увереност и надежда и утеха, че тази раздяла не е окончателна. Защото, както и самия Той е казал, всеки един, който вярва в Него, дори и да умре, ще възкръсне за вечен живот. Не забравяйте и въпросът ни към вас: кой пръв видя Исус Христос след Неговото възкресение? Очакваме да ни се обадите до 16 часа днес на телефон 952 1509. Желая ви една истински светла седмица!